Аз съм просто армия. Централната маса. Само си представи. Никакъв диалог не иска да влиза. Само си представи. Остава. Червено-бяло бият нашите сърца. Обаче как я гледат? Тук гледай и да. Срещу има нещо най-големия номер вече сега. Сега ще мина от тази. Играли с Богу. Здраве!
по-забавен само. Ще има ли снимка? Ще изпратим на друго 52. Гара здраве, за любимия Аз се базам на Юлия. Сега ще бъде обявена в 7 часа. Оригинала. Оригинал от 56-та година. Също Динамо Букурещ. ЦДН. Динамо 8-1, 56-та. Първия матч на български отбор. Как мисли човек да организира това? Централната никога се занимава с това. Разбираш ли? Ако кампана не че няма Нека се поръжат на това. Не е по-добре да намеря начин видимо да имат пари. Официална част. Извинявам се за прекъсването на хубавите ви разговори, но искам да направя едно приветствие към нашите официални гости тази вечер, защото на тях е посветено нашето събитие днес. Изключително сме радостни и доволни на това, че вие се отзовахте днес при нас. Ние всяка година правим това събитие и ще продължим да го правим, защото за нас това е един от най-красивите моменти в годината. Вие сте наши идоли и ние ще продължим да бъдем с вас. Само тогава, когато вие и ние сме на лице, в ЦСК ще бъдат на лице и червените кръвни тълца, които да пазят организма от външни вируси. Сега. За приветствие към вас ще поканя от името на парламентарния фен-клуб господин Георги Анастасов. Много ми е трудно да се обърна към всички, се опитвам тук да застана, да. Знаете ли, като идах насам се чудех какво да ви кажа и се сетих, че като дете никога не съм си представил, че мога да седна толкова близко до вас, футболистите, защото вие винаги сте били за нас, лично за мене, вие сте едни идоли, с които няма да си не представя, вие не го усещате, надали го усещате, това, което са и днешните, бих искал да бъдат футболисти, за съжаление, обаче те не са, за мое голямо съжаление, по-голямата част. Вие сте прекрасни, вие прославихте не само ЦСКА, вие прославихте и България. Защото когато се говореше за ЦСКА, се говореше и за България. И още веднъж аз